Luke chapter 10 verse 26. Лука 10 глава 26 стих. Директно с Божието Слово. Someone read it. Някой да го прочете. Лука 10, 26. Дали другият път с Библия на Само слабия превод. И не е много сложни, не? 10-26. Да. 26. Да. Лука 10, 26. Добре, аз ще го прочета. А той му каза, какво е писано в закона, какво четеш? The literal verse says, Буквалният стих казва, what is written in the law? какво е писано в закона? How do you read? Как го четеш? Как четеш? Now there's an assumption there Тук има някакво предположение сега. that we read the law, Тук се предполага, that че we ние read the scriptures. четем закона, четем Библията. In Jesus' words to the lawyer, И тук въпросът на Исус към този така наречен адвокат, he assumed that lawyer was reading the scriptures. макар че в нашите Библии се казва законник, Исус предполага, че той си чете писанието. There's no book in history like the Bible. Няма нито една друга книга в историята като Библията. There's no other book that's needful for man's salvation. Няма друга книга, която човек има нужда от нея, за да бъде And спасен. no book in existence contains such important matters as the Bible does. И няма друга книга, която да съдържа толкова важни в себе си неща и информация като Библията. No book in existence can do so much for everyone who reads it. Никоя друга книга не може да направи толкова много за този, който я чете. It's the most popular book in the world. Това е най-известната книга в целия Sold the свят. most copies. Най-много продадени Библии има от всяка друга книга. It's the only book which can comfort a man in the last hours of his life. И това е единствената книга, която може да утеши умиращия човек. So if you do not read the Bible, И така, ако не четете Библията, you are in danger, вие сте в опасност. because your neglected Bible is plain evidence that you do not love God. Защото пренебрегвайки Библията, това е доказателство, че вие не обичате Бога. It's not enough to hear the Bible. Не е достатъчно да чувате и да слушате You Библията. need to read the Bible. Трябва да четете. Okay, let me give you some pointers. Number 1, И сега нека да ви дам няколко важни точки. begin reading your Bible every day. Първо, трябва да четем Библията всеки ден. Pick a time, pick a place, Изберете си време и място and read at least one chapter a day. и четете поне една глава на ден. Old Testament, New Testament. От Стария завет или от Новия завет. Start with the Gospel of John if you've not read anything. Почнете с Евангелието от Йоан, ако не сте чели нищо от Библията. Let's do this together. Нека да направим нещо Let's заедно. read a chapter in the Bible. Нека да прочетем една глава от Библията. Turn to the person next to you, Обърнете се към човека до вас. or 2 or 3 people, Или може двама-трима човека and let's заедно. turn to John chapter 4 И нека да отворим на Йоан 4 and глава. just read it to each other. И някой в групичката да я прочете главата на другите. One person reads 5 verses and then the other person reads 5 verses. Значи единия чете първите 5 стиха, другия чете следващите 5 стиха и така се редувайте. John chapter 4. 4 глава Йоан. Turn to each other. Обърнете се един към Open друг. your Bibles to John chapter 4 Направете малки групички. and read the story. Отворете си 4 глава на Йоан и прочетете. Молия. Редувайте се, моля, и прочетете глава. Luke chapter 10 verse 26. Лука 10 глава 26 стих. Директно с Божието Слово почва. Someone read it. Някой да го прочете. Лука 10, 26. Дали другият път с Библия на С новия превод. И не е много сложни, не? 10-26. Да.
Да, Лука 10:26. Да, беше. Добре, аз ще го прочета. А той му каза, какво е писано в закона, какво четеш? The literal verse says, Буквалният стих казва, буквалният what превод. is written in the law? Какво е писано в закона? How do you read? Как го четеш? Как четеш? Now there's an assumption there Тук има някакво предположение сега. that we read the law, Тук се предполага, that че we ние read the scriptures. четем закона, четем Библията. In Jesus' words to the lawyer, И тук въпросът на Исус към този така наречен адвокат, he assumed that lawyer was reading the scriptures. макар че в нашите Библии се казва законник, Исус предполага, че той си чете писанието. There's no book in history like the Bible. Няма нито една друга книга в историята като Библията. There's no other book that's needful for man's salvation. Няма друга книга, която човек има нужда от нея, за да бъде And спасен. no book in existence contains such important matters as the Bible does. И няма друга книга, която да съдържа толкова важни в себе си неща и информация като Библията. No book in existence can do so much for everyone who reads it. Никоя друга книга не може да направи толкова много за този, който я чете. It's the most popular book in the world. Това е най-известната книга в целия Sold the свят. most copies. Най-много продадени Библии има от всяка друга книга. It's the only book which can comfort a man in the last hours of his life. И това е единствената книга, която може да утеши умиращия човек. So if you do not read the Bible, И така, ако не четете Библията, you are in danger, вие сте в опасност. because your neglected Bible is plain evidence that you do not love God. Защото пренебрегвайки Библията, това е доказателство, че вие не обичате Бога. It's not enough to hear the Bible. Не е достатъчно да чувате и да слушате You Библията. need to read the Bible. Трябва да четете. Okay, let me give you some pointers. Number one, И сега нека да ви дам няколко важни точки. begin reading your Bible every day. Първо, трябва да четем Библията всеки ден. Pick a time, pick a place, Изберете си време и място and read at least one chapter a day. и четете поне една глава на ден. Old Testament, New Testament. От Стария завет или от Новия завет. Start with the Gospel of John if you've not read anything. Почнете с Евангелието от Йоан, ако не сте чели нищо от Библията. Let's do this together. Нека да направим нещо Let's заедно. read a chapter in the Bible. Нека да прочетем една глава от Библията. Turn to the person next to you, Обърнете се към човека до вас, or two or three people, или може двама-трима човека and let's заедно. turn to John chapter 4, И нека да отворим на Йоан 4 and глава. just read it to each other. И някой в групичката да я прочете главата на другите. One person reads 5 verses, and then the other person reads 5 verses. Значи единият чете първите 5 стиха, другият чете следващите 5 стиха и така се редувайте. John chapter 4. 4 глава Йоан. Turn to each other. Обърнете се един към Open друг. your Bibles to John chapter 4 Направете малки групички. and read the story. Отворете си 4 глава на Йоан и прочетете. Моля. Редувайте се, моля, и прочетете главата. Okay? Готови ли сме? Че нещо се разприказвахте. Okay. We're going to come back to this scriptures for the fingers. Ще се връщаме отново и отново към този пасаж, докато говорим сега за пръстите. When you read the Bible, Като четете Библията, read at least one chapter every day, the whole thing. четете поне една цяла глава на ден. Now, I would also encourage you, Също бих ви насърчил when you read the Bible, to keep track of what you're reading. да си записвате какво четете. Don't just take your Bible and dog-ear the page and then close it. Oh, where did I stop yesterday? Oh, here it is. Не си взимайте просто Библията и като свършите, сгъвате листа да знаете докъде сте стигнали, на другия ден няма да видя докъде съм стигнал, до тук. Have a little book that you use. Използвайте малка тетрадка. Today is May 10. Днес на 10 май
You write down the scripture you read. Си записвате какво сте прочели. John chapter 4. Йоан 4. Now, when you read the scripture, Като го четете, approach it like a child, like faith. Нека вашето отношение да бъде като на децата. With a spirit of obedience and application. С дух на покорство и на желание да приложите това, което четете. How do you do that? Как става това? Well, as you read it, you write down some observations that you made from your reading. Oh, this is what it said. Just write down notes. 2 or 3 things. И как да се направи това? Просто докато четете си записвайте бележки, какво ви е направило впечатление. Какво забелязах аз тук в тая глава? John chapter 4. Woman at the well. Например, жената на кладенеца. Fields white unto harvest. Или виждаме, че полето е побеляло за жетва. Royal official. Или, например, там как е войник, как го наричаме The този? son was healed. Царският The чиновник. son was healed. Синът е бил изцелен. John said this was the second miracle. Тук пише Йоан, че това е второто чудо. You know, as you write down some observations, that's all. И така просто си пишете някакви наблюдения. And then maybe write down a thought that God would have you. Lord, help me to pray for people like this woman at the well. И може да си запишете някакви мисли, които ви хрумват. Например, Господи, помогни ми да се моля за такива хора, като жената на кладенец. Pick a time. Така че изберете си време, изберете си място. Open the Bible. Отворете си Библията. Read at least one chapter. You can do more, but at least one chapter a day. И четете поне една глава на ден, може и повече, но поне една. And make some notes about what you read. И си записвайте какво сте прочели. Now, сега. Turn to the person you were reading with. Обърнете се към хората, с които четяхте. And come up with 5 observations of what you read. И си запишете 5 наблюдения за това, което прочетохте. Go. Какво забелязахте? 5 observations. 5 неща, които ви направиха впечатление. And write them down on a piece of paper. И ги запишете. Come on. Хайде, бързо. 5 observations. 5 наблюдения, 5 неща, които ви направиха впечатление, 5 неща, които забелязахте. Let's just have a few people stand up and give their observations. Добре, тези, които са готови, може да кажат какви са, да се изправите да кажете какво сте си записали. Да, кой тръгна да казва? How about way in the back? Да, кажи. На мен ме впечатли, че Исус каза за учениците, аз имам храна, за която ви не знаете. Jesus said, I have a food that you don't know about to do the will of God. Да довърша волята. Добре. И това ме докосна много. This is something that really touched me. Okay. Добре. Добре. Someone else. How about the girl right here? How about her? Да, ти кажи. 54 стих. Тогава пак второ чудо Исус извърши, когато дойде от Юдея в Галилея. Какво те впечатли? Какво ти направи впечатление, че е второ чудо? That this is the second miracle. Okay, good. Добре. Someone else. How about way in the back over there? Някой там изотзад. Way in the back. Най-отзад. Come on. Айде, кажете нещо. About the living water that I will give you and you will never be thirsty again. Okay. Добре, супер. Добре. Мен ме впечатли, че прие благовестието на Христос и стана първата благовестителка и чрез нейното благовестие повярваха много самаряни. She was very much impressed that this lady accepted the gospel and she became like a evangelist and many people became believers through her testimony. Let me say something about this woman. Нека да ви кажа нещо за тази жена. I do not think she was a prostitute. Аз не вярвам, не мисля, че тя е била проститутка или лека жена.
Защото много хора така мислят. Sychar was a city of refuge for the Israelites. Този град, от който е тя, Сихар, това е прибежищен град. Там отиват много хора, които са в някакъв проблем или страдание. It's a place where you would run for protection. Това е място, където ти би отишъл, за да имаш закрила, да си опазиш живота. She had been used and abused by men. Най-вероятно тя е била използвана и тормозена от мъже. She needed protection. И тя е имала нужда от защита. And then Jesus meets her. И тогава среща Исус. Yeah. Да. Any other observations? Други някакви наблюдения? Any others? Истинските поклонници се поклонят в истина. The true worshippers worship God with... Verse 25, yeah. So worship in spirit and in truth. Да, 21 стих, да се покланяме с дух и истина. Много добре. Между юдеите и самаряните. And also it's interesting the relationship between the Jewish people and the Samaritans, that they don't... The anxiety, yes. Това, че те се мразят и не се харесват. Yeah, history. История. Someone else, observation. Други наблюдения. Как не чух? Да, кажи. Поклонниците ще се покланят на Отца с дух и истина, защото такива иска Отец да бъдат поклонниците. Да, това го каза и тук го казаха, но ти продължи, че такива иска the same about the worshippers to worship with truth. Okay, good. Every day. Още един, да. Разговорът на Исус Христос с самарянката, който почуди дори неговите ученици, това позволи на Исус да разкрие себе си като Месия. И той този, който е живата вода, and he was able to present to himself as a Messiah and the source of the living water. Anybody like the royal official? На някой хареса ли му историята за царския чиновник? Did you forget about him? Забравихте ли тая история въобще? Да. Него пък го he was impressed by what it says there that if you don't become... Как беше точно? If you don't see signs, you will not believe in this person. Добре. На мен направи впечатление още нещо за царския чиновник, че той бързаше Христос, нали, цели детенство му, пред наличието, без да разбере, че Христос държи живота на хората. Да. Now, when you read the scripture, когато четете писанието, have a certain time every day, и сте си отделили определено време in a certain place where you go, и си имате определено място, and read at least one chapter a day, и си четете поне по една глава на and ден, make some notes on a piece of paper, и си отбелязвате някакви записки, and then have a short prayer. И може би някаква кратка молитва. But there's a connection between Bible reading and Bible study. Но има връзка между четенето на Библията и изучаването на Библията. Now, сега. 2 Timothy 2:15. Във 2 Тимотей 2 глава 15 стих. 2 Timothy 2:15. 2 Тимотей 2 глава 15 стих. Someone read it over here. Някой да го прочете. Not David, someone else. Не Давид, някой друг. Давай. Старай се да се представиш одобрен пред Бога работник, който няма от що да се срамува, като излагаш право словото на истината. How does yours read verse? Does it say study to show yourself approved unto God, does it say? Yeah. It says study? Как е първата, как започваше стиха? Старай се да се представиш одобрен пред Бога. Try to be accepted by God. Okay, as a workman who does not to be ashamed, handling accurately the word of truth. Yeah. What's the difference between reading the Bible and studying the Bible? Каква е разликата между четене на Библията и изучаване на Библията?
when we read the Bible, Като четеме Библията, every day we fill our minds with the Word of God. всеки ден нашите умове се изпълват с Божието. And I would remind you that the difference between meditation in India by Hindus and meditation by Christians is this. Сега тук малко игра на думи става, ама на английски, на български много не се получава, защото на английски думата за размишлявам е медитирам. Те вече и на български малко я ползват. The Hindu empties his mind of thought. И той казва, има разлика между индийците или индуистите, които медитират, и ние християните. Индуистите, те си изпразват мозъка докато медитират. And the Christian fills his mind with God's Word. А християните, когато медитират, те се изпълват мозъка с Божието Слово. And so the key to meditation is reading. И така, ключът Starting there. към медитирането или към размишляването е четенето. Which leads to study. Четенето, което води до изучаване. Now there are three parts to the study of God's Word. Има три части в изучаването на Божието Слово. The first part you've been introduced to called observation. Първата част е така нареченото наблюдение. It's the act of taking notice. Това е да обръщате внимание на нещата, които четете. What do I see? What do I observe? Какво виждам в този текст? Какво наблюдавам в този текст? The second part of Bible study is interpretation. Втората част от изучаването на Библията е тълкование и интерпретация. What does it mean? Какво означава това, което чета? And the third part of Bible study is application. И третата част от изучаването на Библията е приложението. How do I apply it? Как прилагам това, което съм прочел? Or put simply like this. Или казано по-просто. What? Какво? So what? И какво от това? Now what? И сега какво? What? Какво? So what? И какво от това? Now what? А сега какво? Now don't confuse Bible reading with Bible study. Не бъркайте четенето на Библията с изучаване на Библията. But what will happen is when you want to study the Bible, say in a small group or in your church or even by yourself, това, което се случва, когато изучаваме Библията, независимо дали сами си изучаваме или в група за изучаване на Библията, you'll read a passage like John chapter 4 and you want to go deeper into the meaning of the story. Вие ще прочетете пасаж от Библията, като например, както сега направихме с Йоан 4 глава, и след което искате да се задълбочите, да разберете повече какво сте прочели. And so you're going to step back and say, I'm going to do a study of John chapter 4. И ще се отдръпнете така назад и ще си кажете, сега искам да изучавам Йоан 4 глава. And so, for instance, you've read John chapter 4. И така, прочели сте Now, 4 глава на Йоан. Here's what I want you to do. И ето сега какво искам да направя. Only the story of the woman at the well. Само историята с жената на кладенеца. That's verses 1 through 38. Това са стихове от 1 до 38. Are you ready for this? Готови ли сте? Each one of you Всеки един от вас come up with 20 observations of that story. 20 different observations. Трябва да си запише лично всеки един от вас 20 наблюдения, които има по тази история. Specific, unique, които сте and забелязали. you can do it with each other. Like one person does 10, the other person does 10. Всъщност не всеки 20 observations. А в група 20. Някой може And 10 да каже. always think of the 7 famous friends. И винаги мислете за 7-те известни приятеля. Who? Това са кой, What? какво, When? кога, Why? защо, Where? къде, How much? колко. Is that 7? No. Who, what, when, why, where, how much? Yeah. Who, what, when, why, how. Who, what, when, where, why, how much. Those are the 7. Can you repeat that? Who, Кой, what, какво, when, кога, where, къде, how, как, how much. колко,
We did защо? 7. И защо? Why? Why and why? Yes, why? И защо? And you try to answer those questions from the story. И трябва да отговорите на тези въпроси от тази история. Now, is that hard for you? Това трудно ли се струва? Who is that hard for? Raise your hand. Ако ви е трудно, дигнете ръка. Трябва да напишете Come нещо. on, is that hard? Нали, кой? Самарянката и Исус. Къде е? На кладенеца. И така нататък. Observation Наблюдението is the art of learning is how to observe. То е част от изкуството You have to observe. да учиш. За да учиш, ти трябва да се научиш да наблюдаваш. So work with one other person, work in pairs, and come up with 20 observations from the story. Работете по двойки и дайте 20 наблюдения от тази история. Some of you say, oh, it's too hard. Да, само на историята за самарянката до 38 стих. Do you want to only have a pinky in your life? Is that it? Дали не искате да имате само котрея в живота си? Or just 2 fingers? Come on! Искате само 2. 20 observations. Дайте поне 3 да ги направим. Can you give an example of an observation? Yes. Аз го помолих да ви даде пример за наблюдение, за да ви е по-лесно. There was a woman from Samaria. Ето ви пример за наблюдение, например. В историята се казва за жена от Самария. The woman came at 12 o'clock to get water at a well. Жената отива в 12 часа на обяд да си налее вода при кладенец. The disciples went to buy food in the city. Учениците отиват да търсят храна в града, да купат храна. She asked Jesus a question. Тя му зададе въпрос. Are you getting it? Да, схващате, нали? Добре, хайде. Observation begins with reading a whole section of scripture. Значи много е важно да знаете, че наблюдението започва като прочетете един цял параграф, цял пасаж от Словото. The basic unit of thought in scripture is a paragraph. Една мисъл или един параграф изразява една цяла мисъл. Usually it has 2 or more sentences, but in this case, a whole unit of thought is 38 verses. Обикновено един параграф може да има 1-2 изречения, но в този случай е цели 38 стиха. When you study the Bible, take one paragraph or one unit of thought and drill down into that section of scripture. Когато изучавате Библията, трябва да вземете така една цялостна мисъл, една цялостна история, една цялостна идея, цял параграф, който And you make observations from that story. И вие трябва да направите своите наблюдения върху тази история. As you make observations, И като правите своите наблюдения, you ask the questions who, what, where, when, why, how much. Задавате всички тия въпроси, които преди малко ги казахме. So you look at the passage from every different angle. Наблюдавате пасаж от всеки възможен ъгъл. And you write your observations down on the paper. И си записвате вашите наблюдения на лист хартия. Now, interpretation вече тълкованието involves questions. Има нужда да задавате въпроси. The more questions you ask, the more answers you'll get. Колкото повече въпроси зададете, толкова повече отговори ще получите. So for every observation you make it a question. Така че сега всички тия наблюдения, които сте си записали, можете да ги превърнете в въпроси. So let's have some of your observations, some of the 20 observations. Така че нека да чуем сега някои от вашите наблюдения. Кажи. Моето наблюдение е това, че защо разговора между Христос и самарянката беше скрит от учениците. Това, което е малко странно, срещите ми, защо примерно, или в моето наблюдение срещите ми просто на... Беше тайна. Тайна, да. The meeting between the woman and Jesus was in secret. Okay, question. Добре, въпросът тук би бил. Why was the meeting between Jesus and the woman in secret? Защо срещата й беше тайна? Find the answer from the text. Опитайте се да намерите отговора на този въпрос от текста. Okay, so you ask a question from your observation. That's the next step. These are called interpretive questions. Това се наричат
тълкователни въпроси, Observations. след като вече имате наблюдение, Interpretive questions. задавате тълкователни въпроси към вашите наблюдения. Okay? Because that's going to lead you to the significance of the passage. Защото това ще ви доведе до смисъла на пасажа. Someone else, what's another observation? Дайте ми друго някое наблюдение. Някой друг да каже какво е наблюдение. Ами размишлението според мен е, че той се разкри действително, че той е Христос. Въпросът е сега някой друг да каже наблюдение. Каза и да го размишлявам. Не. Още не размишлявам. Нищо. Айде, има ли се? Айде. Каквото и да е наблюдение, например, на кладенеца или какво там. Кажете нещо. Ние говорихме на въпроса, кой срещата между самарянката и Исус? The meeting between the Samaritan woman and Jesus. This is Okay. Why was there, so you ask, why was there a meeting between these people? Тогава задаваме въпроса, защо въобще имаше такава среща? Защо Исус се срещна с тази жена? You're just beginning. Someone else, give me an observation. Това е в самото начало. Сега някой друг да каже някой друго от своите наблюдения. Исус си каза, покорика мъжа си. Jesus told her to call her husband. Okay. Why would Jesus ask that question? Защо Исус въобще ще я накара да So that's the question you ask from the observation. Вече имате наблюдението и сега задавате въпрос към това наблюдение. Now, this is why some pastors conclude she was a prostitute. Заради точно този въпрос някои пастори са решили, че тя е била проститутка или лека жена. She says, I have no husband. Защото тя казва, нямам мъж. You're right, you have no husband. И Исус си казва, права си, You've че had нямаш 5 мъж. husbands. Имала си And the one you have now is not your husband. Имала си 5 мъже и сега той, който водиш и той не ти е. Why did Jesus say that? Защо казва това Исус? Why? Защо? Don't conclude that she was prostitute. Не дай да правиш заключение, че тя е била проститутка. Drill down and answer the question. Задълбочи се и опитай се да намериш отговора. Okay. Someone else, observation. Някое друго наблюдение, което сте записали. I love Jesus' words. На мен много ми харесват думите на Исус. You say there's 4 months and then comes the harvest. Вие казвате, че след 4 месеца идва жетва. Why did Jesus say that? Защо Исус въобще прави такъв коментар? You see, I want to know. Искам да знам защо. When is the harvest? Кога е времето за жетва? It's October. През октомври. What time did they go to Sychar? А кога отидоха те в Сихар? July. През юли. It was 4 months until the harvest. Защото 4 месеца. Why did Jesus say this? Защо Исус коментира това? Does someone know? Някой знае ли? Come on. Айде. Who was complaining about the price of the food? Кой се оплакваше за това колко е скъпа храната? Judas. Юда. Why was he complaining about the price of food? Защо Юда се оплакваше, че храната е много скъпа? He had to pay for it out of the group's money Защото той плащаше за нея, понеже той беше касиера на групата. that he was stealing. А той крадеше от касата. Why was the price of the food too high? Защо цената на храната беше твърде висока? 4 months until the harvest. Защото имаше още цели 4 месеца. Do you see how the observation becomes a question that you answer? И ето виждате как наблюдението се превръща в въпрос, на който вие отговаряте. And Jesus says, lift up your eyes А Исус им каза, and look on the fields, вдигнете очи и погледнете полето. the area around the town, Погледнете наоколо. the people who are coming to meet us. Хората, които идват да се срещнат с нас. Why did he talk about the people as the fields white for harvest? Защо той говори за хората като поле, което е побеляло за жетва? It's a question about an observation. Това е въпрос към едно наблюдение. And he answers that question already. И той отговаря на този въпрос. You know, people have been preparing this area for a response to the gospel. Защото хората в тази област са били готови да откликнат на Евангелието. And we're here to reap what others have sown. И ние, демек Исус и учениците, сме там, за да пожънем това, което други са посадили. Okay, so in Bible study you look at one story in the Bible. И така, докато изучавате Библията, взимате една You make история. many observations.
върху тази история правите много наблюдения. Who, what, when, why, where, how much. Защо, колко, какво, къде. And then number 2, you ask questions of your observations, След което задавате въпроси към своите наблюдения, which leads you to form conclusions. което вече ви води до това да си направите определени заключения. The process of observation ends when we can answer the questions we have asked. И процеса на тълкование приключва тогава, когато ние можем да отговорим на въпросите, които сме задали. Observation. Jesus meets the woman at the well. Наблюдение. Исус среща жената на кладенец. Question. Why does Jesus meet the woman at the well? Защо? Въпросът е защо Исус среща жената на кладенец? Answer. Отговорът. Answer. What's her name? Right here. Why? Защо според тебе? Защото? Because he was tired from traveling, he was sitting at the well while his disciples went to buy food. But why would Jesus providentially wait to meet the woman? Обаче защо Исус избра или предузна, че ще се срещне с тази жена и остана, а не отиде с учениците? That's what you have to ask. Това е, което трябва да попитате. Why? Защо? What's the answer? It's from the text. Тук го има в текста, го има отговора. Verses 37 and 38. Read verse 30. Отношение, той трябваше, айде те наречено да или да. Крайно предвид. В 37 и 38 стих казва той, че е отговора. Защото дали нямаха... Okay, you make an observation. Айде пак, значи правиме наблюдение. Jesus meets a woman at the well. Исус среща жена на кладенец. The question. Въпросът. Why does Jesus meet the woman at the well at the middle of the day? Защо Исус среща... No, listen. Изчакайте, слушайте. You find the answer from the text itself. Вие трябва да намерите отговора в What текста. is the answer? В текста, не вие Show me the verse. Не вие да измислите отговора, а трябва да го намерите в текста. Въпросът е защо Исус по средата на деня се среща с тази жена там на кладенец. She has an answer. Тя пак има отговор. Който жени получават храната и събира плод за вечен живот, за да се радват заедно и който се и който жени, защото в това отношение истина е дума, че един се е друг жени. She read the verse where who sows and who reaps has 37, 38? Yeah. Yes. There was a harvest to be made. Защото има жътва. Там е имало жътва. God had prepared these people to receive His gospel. Бог вече е бил приготвил хората там в този град да приемат Евангелието. It was a providential moment that He was trying to teach His disciples. Това е момент на откровение, така да се каже, и той се опитал да научи своите апостоли на това. Observation leads to questions, leads to principles. И така наблюдението води до въпроси, които водят до принципи. Observation. Jesus meets the woman at the well at midday. И така наблюдението е Исус среща жената по средата на деня при кладенеца. He sends His disciples into town. Изпраща учениците си в града да купат храна. Why did Jesus meet the woman? Why did Jesus send the disciples into the town? Защо Исус се среща с тая жена? Защо Исус изпраща учениците в града? Answer. There was a prepared harvest for them. Отговорът е, жетвата е била готова за жънене. Principle. Това е принцип. God prepares the harvest for you when you do the work of God. Принципът е Бог приготвя жетвата, за да можете вие да свършите Observation, interpretation, principle. И така наблюдение. And then there's application. Тълкование, принцип. I need to be involved in the work of the harvest. Аз трябва да се въвлека, да съм част от работата по жетвата. And I can expect God to work. И тогава мога да очаквам Бог да работи. Look at verse
Verse 35. В 35 стих. Here's the principle. Lift up your eyes Ето го принципа. Вдигнете очи and look on the fields. и погледнете полетата. The word look is very interesting. Тук думата погледнете е много интересна. And when you do observations, you ask the question, why did Jesus use the word look here? И когато правите наблюдение, можете да зададете въпрос, защо Исус използва тук думата погледнете? Because the word look is a very special word. Защото тя е много интересна тази дума. It's the kind of looking that a 13-year-old boy would have for a 13-year-old girl in school for the first time. Думата, която се използва в оригиналния език, е начинът, по който едно 13-годишно момче ще погледне едно 13-годишно момиче за първи път в училище. In other words, you have to look again. С други думи, трябва пак да погледнеш. You want to interpret the object. You want to study the object. Искаш да обхванеш изцяло предмета, който гледаш. It Искаш has да го изучиш. the idea of looking with the intent to possess. Има идея да гледаш с намерение да притежаваш. And Jesus says, look at these people. Исус им казва, погледнете тези хора. Their hearts are open for me. They're responding to me. Техните сърца са отворени за мен. Get your eyes off your stomachs. Престанете да гледате вашите стомаси. And look at the work of God in front of you. И погледнете към Божието дело пред вас. Principle, God is preparing a harvest for you. Enter into it. Принципът тук е, Бог е приготвил жетва за вас. Ми вземете я оженете. Okay. Do you see the relationship here? Observation. Виждате ли връзката? Наблюдение. Interpretive questions. Въпроси за тълкование. Principles. Принцип. Leads to application. Който води към приложение. What? Какво? So what? И какво от това? Now what? А сега какво? This is a Bible study. This is how you can do a Bible study. Ето това е библейско изучаване. Така се прави библейско. And all you need is the Bible. И всичко, от което имате нужда, е Библия. You can use any passage in the Bible and do this. Вие може да използвате всеки пасаж от Библията по този начин. What does it say? Many observations in the story. Какво ни казва пасажа? И много наблюдения върху Then пасажа. ask questions of your observations. След това задавате въпроси върху вашите And it наблюдения. leads you to see 2 or 3 or 4 important principles. Което ви води да видите 2 или 3 много важни принципа. And then you make application of the principles. И след това прилагате тези принципи. If I had a handout for you, Ако аз имах сега тук възможност да ви раздам едни листа, it would be a page with 3 parts. щеше да изглежда ето така, разделено на 3 колонки страничка. Anybody can do this. Всеки може това да го направи. Write down observations of a passage. Първата колонка пише наблюдения, да си запишеш наблюденията по даден пасаж. And in the middle you write down the interpretive questions. След това си записвате въпросите за тълкование на същите тези наблюдения. And then on the right side you write down your answers or the principles, the points that you've discovered. И на третата колонка си пишете принципите или нещата, които сте открили в този пасаж. In some ways, Bible study is like an ancient bridge that takes one side of the river and goes to the other side. По някакъв начин библейското изучаване е като старите римски мостове, които са свързвали единия бряг на реката с другия. If you think of a bridge that goes over a river, ако си помислите за един мост, over here you make observations to discover the meaning of the passage. От тази страна вие правите наблюдения върху пасажа, за да откриете значението на този пасаж. Which leads you to discover the significance of the passage. Което ви води до това да откриете какъв е смисъла, значението на този пасаж. The principles that are there for application. Или принципите, които са там за приложение. Which leads you to respond to the passage. Което пък ви води към това да откликнете по някакъв начин на този пасаж. Meaning, significance, response. Или значението, смисъла и отклика. This is what Bible study is all about. Това е смисъла на библейското изучаване. And when you study, you drill down into the passage.
И когато изучавате, вие задълбавате в пасажа. So you understand more deeply what it says and what it means. За да разберете по-дълбоко какво казва този пасаж и какво означава. Very little of the Bible is written to me. Много малко от тая Библия е написана за мен конкретно. But all of it is written for me. Но цялата тя е написана Значи първото е към мен, а второто е за мен. Добре, към мен. Много малко от нея е написано към мен, като послание към мен, но цялата е написана за мен. And through Bible study we discover what is for me. И чрез библейското изучаване ние откриваме това, което е за нас. When you can say, aha. Когато мога да кажа, значи така. Okay. Добре. Bible hearing. И така слушане на Божието Слово. Bible reading. Четене. Bible study. Изучаване. Next is Bible memorization. Запаметяване. Can we take a little break? Little break. Добре. 5 minutes. 5 минутки почивка. Okay. Кафе пауза. Добре? Айде.